Здравейте и добре дошли отново в моя Revolut акаунт. Причината да сме тук не е за да видим колко е зле моето портфолио, защото има нова криптовалута, която дава 40 стотинки, за да получим повече информация за нея с безплатни уроци. Този път валутата е Algorand. Algorand или накратко Algo. Алго иска да ни даде 40 стотинки, като прочетем някои важни неща за самата криптовалута. Така, знам правилните отговори, затова ще преминем директно към уроците. Тук, разбира се, ни запознават с самата криптовалута, какво е, как е създаден и така нататък. Да, доста има за учене. Мисля, че 40 стотинки са твърде малко, защото ако това всичко трябва да го прочетем, си отнема време, но ние продължаваме напред. И първият верен отговор на въпроса, кое от следните е вярно за транзакциите в Algorand. Така, първото е отговор 1. Те са сигурни, супер бързи и с ниска цена. Извинете. Даваме напред. Какво представлява консенсусният протокол на Algorand? Леле, колко сложна дума. Той представлява чисто доказателство за залог. И продължаваме напред. Трети въпрос. С какво Algorand се различава от другите блокчейни? Тук отговорът е 4. Не се разклонява. Да видим дали съм оцелил и правилните отговори. Айде, честито, 20 стотинки от Алго. Продължаваме напред. Следващ урок. Така, какъв начин е устойчиво? Тук, разбира се, пак има доста за четене, но ние го пропускаме, защото знаем кои са верните отговори. Какво прави Algorand устойчив? Какво го прави? Ето това. Всички изброени. Добре. Продължаваме напред. Какво се случва, когато управител не успее да запази дела си в Algo по време на периода на управление? Случва се отговор 2. Те ще загубят наградите си за управление. Продължаваме напред. С следващия въпрос. Как Algorand поддържа въглероден неутралитет? Тук верният отговор е също 2. Чрез партньорство с глобални организации за компенсиране на въглеродните емисии. Това са трите въпроса. Дадохме трите верни отговора и получаваме следващите 20 стотинки. Накратко това беше. Ето, че набързо изкарахме 40 стотинки. Не са много, но колкото толкова, кой ви ги дава. А на вас, ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да ударите по едно палче нагоре и да се абонирате за канала ми, за да получавате и други подобни видеа. Чао!